Те ще викат бага-мага. Бага-мага, чай. Ето с това бангарanga. Дай да събачи тя ми ревю за очителни дрей. Ето виж. Айде! Събачи се къде скотки играе за да скотват един път. Кой? Телефон? За какво играеш с скотки? Я насама. Който превръща случая в убийство. Аз напускам. Ще бъде силатите. Тишко. Айде бе мръсня! Ну, чехни. Ето гордо. Гол ще седиш. Бабче ми, ще гол на мене. Едно нечо. Мътни сега ще облека, бе, мътни, бе! Айде. Я ти да ръцете, бе. Виж те са обави, така си ял. Дай отида в банята да тръкаш ръцете. Мизерния устата ти. Виж каква мръсна и кръжава. Не си ли, бе, тялото с тия ръце, бе? Ти си ми ръцете след. Да, ти я те да бъм. И ти не бъде да бъм първо. Hello, would you like to catch up with us right now? Come on, cause it along with us in this fun time. Къде остави сестра? От прозачката, къде ги остави? Дай крака. Моята веднага